Здравейте, аз съм Лорина Камбурова и днес сте с предаването, в което 7 минути са достатъчни, за да ви срещна с едно знаменито дуо, което няма нужда от представяне. Братята Светослав и Благовест Аргирови. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Много се радвам, че сте ми на гости и то в такъв прекрасен магазин. Кажете ми сега, се върна от Норвегия. Да. Живели сте в различни страни. Италия, Норвегия. Винаги се връщате в България. Какво ви връща? Семейството? Природата? Хората? Човек се ражда някъде и там има особена енергия, която винаги го дърпа към това место. Именно това е обяснението за мен, че аз живея в България, защото тук се чувствам най-добре. Човек разбира колко обича България, когато е в чужбина. Аз живях 22 години в Норвегия. Добре си живеехме там, но винаги съм си мислил, че един ден ще си дойде тук. Просто тук ми е вързан пъпа. Аз съм си българин. Много обичам Норвегия, но повече обичам България. Какво ви предстои 2019 година? Вие вече сте заедно двамата в България. Хубаво е чувството да имаш човек до себе си, защото все пак 22 години бяхме разделени. Имаме голямо желание да направим нещо ново, защото ти си актриса и знаеш, че човек качи ли се веднъж на сцената, това е невероятна краста. Ще се опитаме да направим нещо, но не на всяка цена. Трябва да е хубаво и да ни харесва на нас. Значи, очакваме нещо ново от вас, свежо, с само двамата или с някой български артист? Ще пробваме само двамата да видим докъде сме стигнали и какво можем в новата обстановка. Какво смятате за българския музикален свят? В момента харесва ли ви той? Как се чувствате спрямо него? Аз мисля, че има огромно развитие. Има млади хора, които са почнали да работят много професионално. Напредват. Много различно от времето, когато ние работихме. Сега конкуренцията е много по-голяма, защото те са в едно постоянно състезание с всички световни звезди. Едно време пазара беше локализиран в България и съревновавахме българските артисти помежду си. Вие през това време сте имали възможност да работите с Росица Кирилова, с Тодор Колев, с Георги Парцалев. Липсва ли ви това? Пожелавам на всеки артист да изпита това, което ние сме изживяли и сме изпитали с тези концерти, които сме имали. Представете си каква привилегия сме имали ние тогава да работим с тези хора. Много още Васил Найденов, Емил Димитров, Лили Иванова. Това е наистина невероятно. Защото случайни неща няма. Успеха идва при подготвените. Аз и затова се върнах, за да опитаме пак, защото чувството е невероятно и просто да виждаш обичта на хората, това, което тези флуиди, които те ти предават, просто това е... една стотна от това, което сме преживяли да се случи. Сега не стига. Достатъчно ли? Освен изпълнители, вие сте бизнесмени в живота, вие сте родители в живота, вие сте вече и дядовци в живота, разбрах. Коя ви е любимата роля? Коя ви харесва най-много? Аз и не обичам много да се занимавам с бизнес. Аз предпочитам да съм артист, да пея, да създавам нещо, да съм по-креативен. Но човек трябва да има до себе си такъв като него, за да може да въплати своите идеи в дела, както се казваше. Да превърнем. Това беше. И той е много здраво стъпил на земята. Забелязах, да. Докато аз съм малко по-така, представям си нещата по по-друг начин, но той ме сваля много бързо на земята и това е много ценно за мен. Какво мога да кажа? Благодаря за доверието. Хубаво е човек да има един рационален близнак. Аз лично за себе си много страдам от липса на това, защото артистите имаме склонност в идеите си, в илюзиите си да отлитаме някъде и да забравяме къде сме. А кое ви е любимото кътче от България? Вие сте от Велико Търново? Не, пловдивчани сме. Боже! Каква грешка! Внимавай, защото страдаме от локален патриотизъм. И аз също с моята Варна и аз страдам от локален патриотизъм. Там във Варна много хубави жени растат, бе. Как бе? Аз по едно време имах един период с варненки ходих. Да, така ми е съдбата. Соня Васи от Варна. Да, наша близка съратничка. Да. Соня Васи ме пусна на Music Idol третия, като бях. Тя ме пусна, тя ми даде да и продължих благодарение на нея. Така че съм и благодарна, защото тя едва ли не ми продължи искрата, която имах да се занимавам с музика. Може ли да пия вода, защото като те видях така и аз като видя хубава жена и ми пресъхва устата. От Пловдив ще разбрах това ли ви? Не се научи това момче, да, от Пловдив.
Пловдив лоши хора няма. Добре, ние ви подарихме едни ваучери преди предаването. Какво си купихте с тях? Ами купихме си 2 сака. Ето, ние сме с тях в момента. Това е моето, това е неговото. И така, харесаха ни. Много са арт. Нали? Много. Благодаря. Харесват ми много. Благодаря. А с кого бихте обиколили магазините, някоя известна личност? Има хора, които са прославили България в целия свят. Мога да ги изредя. Това са Христо Стоичков, Кобрат Пулев, Димитър Бербатов, Григор Димитров. Много ми е интересно, с всеки един от тях се разходи из мола, има страхотни кафенета тук и с всеки по 10 минути да си поговоря. Аз имам по-скромни желания. На първо място бих се разходил в мола с теб, примерно. Много ми е приятно. Хайде след предаването. Да, добре, след предаването разбрахме се, но по принцип аз съм заклет почитател на групата Led Zeppelin. О, и аз. За мен е Джими Пейдж е Бог, Господ. Това ще е много. Искам и аз да дойда. Ето за това. Значи разбрахме се. Значи тримата отиваме. Само, че той е поставен в неравностойно положение, защото ти видиш ли Джими Пейдж, няма му обръщаш внимание, но той сам си го направи сега. Мога ли да помоля за една снимка? С удоволствие. С удоволствие. Е готово. Да се пригърна леко. Айде и аз. Айде. Благодаря ви много. Моля? Благодаря, че ми бяхте гости и очаквам с нетърпение вашия нов проект. Надявам се да сте щастливи от него и да вложите целия си опит, цялата креативност и идеи и събрани преживявания, които имате и да направите нещо страшно красиво, защото има хора, които чакат това от вас. Благодаря. Благодаря. За нас беше също огромно удоволствие разговора с теб. Благодаря ви. Това бяха 7-те минути, които прекарахме с братя Аргирови. Очаквайте нова доза въпроси, като мястото и гостът са тайна дори и за мен.